Накратко за мен, казвам се Владимир, както ме представиха, директор продукти и операции съм в Икономедия, което направя говорим за всички продукти на Икономедия, събития. Това, ако сме правили събития, вестници, сайтове, ръководя пряко маркетинг отдел, интернет, въобще доста, така да се построял съм се филени експертизи. На вас ще говоря за това как дарителските проекти на бизнеса могат да бъдат популярни онлайн. За какво участвате онлайн, цели се поставяте, на кой говорите и може би с това трябва да започне всяка една кампания и всяко едно комуникиране в интернет. Изберете си сред кой искате да сте популярни. Това е за мен е най-важното, преди да започнете да комуникирате, каквото и да е. Центърът има една основна задача и много подзадачи, но основна задача е да обяснява вашата кауза. Също какво правите, защо го правите, защо това е важно, как го правите, да се създаде кредит на доверие към усилията, които са положени за една кауза. Защо това е, как това е допринесло. Тоест, стартирате някаква инфраструктура, трябва да се сигурни, че може да поддържате. Няма нищо по-тъжно от сайт или кампания, която са създадени много прекрасни неща и сега никой не ги поддържа, като една брошура или като нещо бездушно. Това прави отвратително впечатление на всеки, който се интересува повече за тази кампания. Най-важното е да сте значими. Бъдете релевантни, ангажирайте се наистина значими каузи. Това е доста провокативно, но наистина има най-разнообразни каузи, просто има, да кажем, традиционни такива, които са добре известни, има и нетрадиционни. Винаги бъдете сигурни, че се ангажирате с нещо значимо, т.е. като подпомогнете дадена кауза, вашата кауза не трябва да бъде само ваша кауза. Това е за мен едно, да кажа, фундаменталните принципи. Не знам, поне за дарителството. Аз искам да дарявам за неща, които са устойчиви и които са добре приети от много хора. Не искам да се обвързвам с дарителство, което е кампанийно, символично, примерно само по поле да правим нещо или... Улеснете хората да говорят за вас и вашия проект. Тоест, ако искате да бъдете споменани в Twitter, направете възможност да бъдете споменани в Twitter. Присъствате. Ако искате да бъдете споменавани в Facebook и хората да ви стават фенове в Facebook, направете съответното инфраструктура. Съобразявайте се с културата на онлайн обществата. Значи, всички общества имат някаква наложена култура, правила, писани, неписани, те трябва да бъдат спазвани. Ако не бъдат спазвани, вие сте пришелец там. Те ще ви стрият, запретят, ще ви говорят лошо срещу вас. И която вие сте подкрепили, обяснете каква е каузата. Т.е. говорете за колко значим е проблема, а не всъщност как трябва да се реши или нещо повече. Решението, което вие сте намерили, то да бъде подкрепено.